Така, здравейте хора, аз съм, знаете кой съм. И днес съм в Ендергод да започнем втория сезон. Но ще го започнем само кратко, с 2-3 минутен клип, в който ще направя една томбола. Така, първо да кажа, че срока е че ще изтегля томболата на петък. Петък трябва да е 19 февруари. Значи, този, който е на първо място, печели 50 000 парички. Плюс една фул лопата и един ключ. Ще има два победителя. Втория печели 25 000 пари плюс един ключ. За да се запишете, трябва да се абонирате, да оставите лайк и да напишете отдолу в коментарите запис и вашия юзернейм, никнейм в сървъра. След като го направите, просто чакайте да изтеглим томболата, победителя ще е напълно рандом, няма нагласени работи и такива. И след това аз ще ви напиша на лично там. Не на лично, ами ще ви просто следете, поискайте си наградата, ще се оговорим кога и къде да я дадем. И това е всичко за томболата. Да, надявам се клипа да ви е харесал. Все пак не забравяйте, до 19 февруари е чак срокът, така че можете да се записвате когато си поискате до тогава. Наградите ги показах. Според мен лично са си добри, като за първа томбола. И да, това е всичко за този клип.